Dominique Янков към Тек Петей. Може ли да стреля Тек Петей? Точно това и прави и открива резултата. В 15-та минута Лудогорец повежда. Ето още върна ситуацията. Чудесни индивидуални действия, но и много пространство, което беше оставено на забърна Тек Петей, за да стреля. Иначе тук много елегантно успя да се освободи той от Бирсет Карагарен. След това да отправи този удар, който трябва да кажем, че първи момент, в който Кристиан Кахлина ще бъде тестван, може би. Омар Баев. Центрирано Омар Баев към Георги Минчев. Това е опасно, един на един. Ето, че Локомотив се връща в матча мигновено. Ето, за това говорихме. Такъв на Гитка пътува и от Пловдив, за да подкрепи Локомотив. Тук пък само адмирации за прекрасното центриране на първи Сумар Баев, който сложи топката на главата на Георги Минчев. И от друга страна, известни претенции за това, че футболист като Георги Минчев, който нееднократно е доказвал умението си да играе с глава, беше оставен абсолютно сам, абсолютно не... Това изпълнението много добро беше то. Хубаво спасяване обаче и на Кристиан Кахлина. Удара беше на Георги Минчев. Карагарен към Димитър Илиев. Илич. Илиев стреля, но много неточно този път. Наблюдаваме пак удара на Георги Минчев. Хубаво завъртя топката покрай стената, но адмирации Денис Алмейда. Подаване за Димитър Илиев. Той за Илич. Възможно за Кристиан Илич. Шанс за Локомотив Пловдив. Спасяване на Кахлина. Още една възможност на сметката на пловдивчани. И още едно спасяване на Кристиан Кахлина. Чудесен поглед на Димитър Илиев. Много добре успя да намери Кристиан Илич, който пък се придвижи прекрасно без топка. Трябва да кажем обаче, че завършващи удар не беше. Дава възможност на Лудогорец да контратакува. Факт е, че Локомотив Пловдив е много агресивен днес. Много високо пресира своя съперник, принуждава Лудогорец да изнася с високите, с дълги топки, а сега за малко да се стигне до много куриозен гол във вратата на Илко Пиргов. В крайна сметка ключова намеса в последния момент и топката беше премахната. Не успя да насочи достатъчно добре топката. Още неща е ситуация, при която Илко Пиргов сякаш отново не се ориентира по най-добрия начин. След подаването на Кирил Десподов, даже не съм убеден, че и Ману успя да играе с топката. Нека кажем, че се появи информация, че Локомотив Пловдив се интересува от защитника на Ботев Враца Венцислав Керчев. Димитър Илиев сега пада в наказателното поле. Дуспа за Локомотив. Бърнар Тек Петей има своите претенции. Ние чакаме повторението. Разбира се, чакаме намесата и на VAR. Сигурност при подаването нямаше засада, поне от това повторение, което видяхме. Така че оттам насетне гледаме действията на Тек Петей. Мисля, че не играе с топката Бернар Тек Петей тук. Сметка на което препъна Димитър Илиев. Ами да, факт е тялото. Да, дуспата е на лице. Димитър Илиев. Удар на Илиев, гол. 2 на 1 за Локомотив Пловдив. В 32-та минута, което означава и 10-то попадение за Димитър Илиев от началото на сезона. Пита се Кристиан Кахлина да разгадае на мерите футболиста на Дабравски, разбира се. Да разиграват по широчината на терена. Като сега, може би, това подаване би се оказало интересно. Да, защото момчето Цветанов се подхлъзна си синьо. Това е интересно наистина, само че отново Елвис Ману не успява да засече топката. Не му е ден днес на Ману. Късмет, разбира се, тук за Лудогорец от гледна точка на това, че момчето Цветанов се подхлъзна. И това позволи на си синьо да го преодолее лесно. Макар и в един момент да изглежда така, сякаш си синьо също губи баланс. Но и след подаването на Десподов, Елвис Ману не успя да засече
Хубав златен шанс беше този за Лудогорец. Тук преди края на първата част да изравни резултата. Карагарен. Бори се с Текпетей. Текпетей търси начин да комбинира. Корнер. Кристиан Гумис, човек с решителния шпагат в случая. Използвам момента, че футболистите му са близо. Александър Тучев за да даде наставление. А пък сега Кристиан Илич от малък ъгъл. Кристиан Кахлина успя да отрази. С път от другата страна. Хубавата работа, която свърши тук Кристиан Илич. Успя да напредне, но от много малък ъгъл шутира. Трудно щеше да преодолее. Сисиньо. Шанс за Лудогорец. Сисиньо с подаване към Кирил Десподов. Удар на Десподов над вратата. Това беше най-добрия шанс за Лудогорец от началото на второто полувреме. А изглежда имало и рикошет, защото ще видим корнер сега. Да, наистина. Това да възстанови равенството. Много важна навеса на Денис Алмейда. Сега още един шанс за Висману. Тежък сблъсък между Мануил Копиргов. А, това ще е втори жълт и червен картон за Елвис. А, червен картон директен за футболист на Лудогорец. Това е Денис Алмейда, ако не се лъжа. Срещата беше първата такава ситуация, при която Елвис Ману беше предупреден. Сега втори жълт и червен картон за него. Лудогорец остава с човек по-малко. Втори жълт и червен картон за... Още веднъж, буквално по абсолютно един и същи начин си изкара двата жълти картона Елвис Ману в днешния матч. След като Илко Пиргов го изпревари, в двата случая Ману закъсня, иначе наистина тогава Кристиан Кахлина спаси. Сега да видим Омар Баев. Удар на Омар Баев встрани от вратата. Не беше далеч Локомотив от трети гол в матча. Излиза вместо него Лукас Салинас. Карагарен. Карагарен към Омар Баев. Удар на Омар Баев. Спасяване на Кахлина. Корнер. Още един шанс за първи с Омар Баев. Много добре развита атака. Чудесно движение отново без топка на Омар Баев. Успя да се измъкне от Жордан и Коко. Разбира се, Вирсент Карагарен с хубав поглед успя да насочи достатъчно добре подаването към... Горе-долу. Това са по-опитните хора за Тунчев, които вече влязоха в игра. Руан и Салинас. Останалите на пейката. Червен картон за Каули. Втори жълт, разбира се, и червен картон. И Лудогорец остава с 9 души на терена. Ами не се развиват добре нещата за Лудогорец в празничния ден. На пътят има на Дамбравска да загуби от Локомотив Пловдив. Гледаме. Е, да. Удар с лакът на Каули срещу Димитър Илиев.